утро! Слънцето изпече здраво. Да не си помислите, че отиваме в читалището. Много ми се иска да потанцуваме народни танци, но сме пред СК Чани Варна, където Венци Цянев ме чака и ще ми прави тренировка за рамене, гърди и трицепс. Положението е много тежко. В света на бодибилдинг и туризма господин Чанев е известен с вътре ще видите, има дипломи от може би 250 000 души насам. Те са просто като тапети по стените. Почваме да тренираме. Сега ще видите. Тъчат рамената, свали ги надолу. Леко отвори лактите. Дай. Я вече да. Ще гледа. Прави само 10, не повече. Направо съм мъртъв отца. Следваш още по 5. Още по 5. Тежко ми е. Само по 5. Отпусни рамената. Дай. Я те досай! Още едно и горе спри. Спри. Аз натискам, те вдигаш. Бавно. Диги. Нагоре дигаш рязко. Надолу ме се след. Полека, чакай, дай горе, дай горе. Ай, 2 метра 4. 1. 2. Ти, умек. Венци Чанев, най-голямата легенда. Колко път съм ходил на състезание, винаги съм бил от негови отбор. Тегав е, много тегав, може да се види. Тръгна пот аз за моя тренировка. В София това чака на 50 минути се случва. Тук сме само от 5 минути. 1, 2, 3, come on! Бавно чисти бройки. Изпъчи гърди. И нагоре бавно. Хайде, давай. Дай. Още 2 бързи. Още. Дай. Арва! Давай. Стига, уместно. Свърши. Направо съм се свършил. Мисля да не правим повече гърди. Бъде време за рамото. Да, защото няма да го направим иначе. Добре, ако искаш ще пробваме. Ако направиш 10 нормални кофички, пред свидетели, значи можем да направим гърда. Ако не ги направиш, значи сме до никъде вече. Айка чисто. Как бе, много са бе. Аз направо съм такова. Нормални чисти кофички. Нормални чисти кофички. Да. Те не ме държат ръцете, не знам колко ще. Слез долу, Ди. Слез долу. Бе, 10:30, 10:30. 10:30. Да 12. Напълно права ръка. Без позволението ще накара да ти изправя. Готово. 12 да го усетиш, сложа малко вътре. Аз от сега го усещам. Това е като за някакви садомазо мъчения. Ти му убива. Една серия ще направиш читал. От едно не мога да свършиш, почвам да говоря. И повтаряш. Стигни. Дай сам 4 бързи. Дай. 1. 2. Тежи много. Мене как ми го рамената. Стигни горе и задържи. Да. Охо!
Какво беше? Ли мизерабло, а? Тук са клетниците. Момичета, вие от колко време тренирате при Венци? 10 години. На коя година почват резултата? Значи до пален нот, цяло. Палено. Можеш. Още едно. Още едно И е почваш да попиш до ръцете ми. Слез долу. Дай. Слез долу. Дай, още. Ти, омекна ти. Да станем от инквизицията. Ей, Ники, ти я почивай. Машината дупи горе за 5 по 20. Аз ще водя втората серия, ще е добре. Само главата си пезеното да. Добре. Дигнеш си главата, жълтото да. Красота. Да. И 4 цели. Айде да тръгнем си. Стигни! Стигни! И опанира се. Така. Добре. Напомпал съм се. Виж, това е ударно. Колко време тренирам? 40 минути. Един е как на педа, нямаш упор. Искам да разтегнеш до края. Яко да разтегнеш. И там изчакваш. Сега вече е добре. Да. Малко се изправи гръбнак. Така. Ръката нагоре. И тук ще остават. Почва. План. Задръж. Да. Сгъни достатъчно. Сгъни. Айде. Стей. Няма да говориш. Айде се смях още 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Айде, че стига се. Айде, как ще си накупиш? Дайте ми накупиш. Честито. Това болеше повече от... Май тренировка за крака не искам да правя с Венци. Брутално тежка тренировка. Аз последната половин година така тренировка не съм правил. Даже изобщо не знам дали съм правил така тренировка. Не е много силно. И междувременно Диди, защото тя е най-комуникативна от всички жени. А тук дойдохме в 9:30 сутринта, имаше 5 жени, вече са 8 жени. И в залата явно тренират сутрешно време. Само жените са направили такъв. Диди сега ще ни разходи из залата, да ни разкаже. Първо да покажем дипломите според мен, защото общо взето ги ползваме вместо тапети. Може да видите навсякъде. Там е стената на славата на жените. Всичко друго е мъже. Ами не само, но аз някъде нашите са и с фото. Аз тук някъде имам диплома. Обаче не успя да я откриеш. Да, не знам Сред къде. толкова много, как ли? Прат се ме на Венци, даже... Някой Николай, ама не се знае кой Николай. Тук е по-леката част от тренировките. Интересно става, като слезеш долу, хората остават и след тренировката долу, просто защото не могат да се качат обратно. Тази част е само за жени, загрява се колела отскоро повечко. Държиме на обстановката, никой не иска да чисти, това е чара на нашата зала. Който се годи състезание е долу. Обикновено е долу. Що долу? Защото прави само крака. Ами да, общо взето, тук са тежките тренировки. Паметните тренировки са записани тук на това табло. Всичките паметни серии, които са правени, са запечатани там. Има специален дух. И всичко това заради Венци. Венци е, той е залата. Повечето уреди са правени от него. От него, нали? От него, да. Те са пригодени, така че да пасват на всеки. Много ръжда, много смазка. Много ръжда и смазка. Много ръжда и смазка. Тук не се пипа къде да е. Трябва да тренираш вчера. Бели дрехи и бели маратонки са забранени. Внимаваш къде пипаш. Това е най-важното, което учиш като влезеш в залата. Че не се пипа по тези места, не се пипа тук. Може да видите този лост как е огънат. Това е лоста за тяга от килограмите. Лек преста. Няма такава лек преса. Никой не знае колко килограма точно е лек преста. Без лоста е някъде 60-70, така се говори. Те някои хора с толкова цел живот правят.
Да, и това ние жените правиме. Ето така, значи от 80 почваме. Това е Дорен Йейтс машина, гледай как е правена. И е та, брутал. Прахта. Много специфична. Пая жените е забранено е да се чистят, да знаете. Колко време идваш в залата поначало? Мисля, че вече е 11-та година. Ма дойде ли с амбиция да ставаш здрава или? По-скоро бях и надлива. И понеже всеки знае Венци във Варна. Те според мен Венци, който се занимава с фитнес, даже не е точно дума, а с културизъм, със сигурност знае Венци. Да, няма значение дали си във Варна, дали някъде другаде, всеки е чувал за него. Тук всяка плочка е 9 кг, не е като в лъскавите зали. Почваме от 9 и да не си здрав и да не искаш да станеш си принуден, иначе не можеш да тренираш. Ръкавици не се слагат, абсурд. Жените тренираме Как слагате ръкавици? Мазолите са вечни. По-големи от напитите. Значи това като фанете мъжете после да знаят, че положението да няма къде Да, да абсолютно. Обикновено като си подадеш ръката и някой каза, ти тренираш. Тук тези купчета не ги правят хората от залата, кое е самоделно. То си е чаровно. Даже бяхме решили да чистим с такъв страх, го питахме дали може изобщо. Не разрешава да се чисти. Прави се, нали, основното почистване, което е необходимо, но има неща, примерно да бладисаш стените, не може, категорично не.